Идеята ми тръгна първо от глината, която е земен материал. После не се получи и се прехвърли на ето това резенче дърво, което видях, когато месих глината. Примъкнах си го до тук, качиха ми догоре и започнах да слагам в пукнатините му, за да изглежда естествено и после сложих брашляна, който идеята ми беше да се увива около дървото, да присъздавам сърцето на гората по такъв начин, особено с тази дупка в него, където трябваше да стои едно лице, обаче то падна. Цветенцата са допълнение, като да, придават красота допълнително, но те изсъхват също и са временни, не са елемент, който може да стои за постоянно, както маха и брашляна, така че те са стоят за кратко и после ще изчезнат те.